че та плясна? Ти глух ли си, като ти казва песента? Леката бачак! What the fuck? Миси козата, всеки ден. Щом като нямате домашно... Майка ще ви пиша. Да. Знаеш колко съм кадърна, ма? На колко си? На 100 години съм. Умирам. Кажи 10, бе! Видя ли как научи? Съвсем като... И да имате късмет да не мога да ми отговорите, но право ми казвам, ставам хищница. Хищница стана. О, Боже! Вече ще щупа телефона. Клас стани, клас пръдни. Ще те пия по дуплето, като се пие кафето. Той каква е тази песен? Нормална песен ли? Виж как мадра... Закателята тука! Кой чука? Марианка долу да търси полиция. Каква полиция ма търси? Медия да знам, не знам. Кажи веднага да се махат. За кой ще ме търсят? Медия да знам. За кой ще ме търсят? Долу чаката полицията. За кой? А е обир ли направи? Ти на нормални са.